Здравейте, приятели! Вие сте с на Кафево. Арт-перформансът, за който никога няма да прочетете в площад Славейков.com, но пък ви дава ценна информация за Бог, живота, нещата от него и всичко останало. Днес е 23 декември, последният ден от годината, в който на някого му пука за каквото и да е. Естествено, това е заради рождения ден на Исус, който всъщност се чак след 2 дни, но по-библейско е да започнем да пием сега. На здраве! На тази дата, преди поне 2 световни войни в България, е приет първият изборен закон, който за жалост не се разви както ни се иска. Няколко години след това, но много преди сега, Винсент Ван Гог отрязва ухото си и го подарява на проститутка, наречена Рейчел. Тази романтична история остава завинаги в сърцата ни и до края на животите си ще празнуваме този ден на любовта вместо гейския Свети Валентин. Днес, ако не беше мъртъв, рожден ден щеше да празнува Джозеф Смит, който дълновидно е основал църквата на мормоните, просто казано за хората с анцузи, онова дето може да имаш много жени. Не можем да пропуснем и рождения ден на човека, който е виновен за масовата приватизация, глобалното затопляне и косъм в супата ви – Иван Костов. Коледното ни пожелание за вас е да не прекалявате с качването на снимки на Сърми и Боб, защото ако на вас ви създават домашен уют, то на други хора им предизвикват газове. Обичайте ближния и му подаряйте вълнени чорапи, дори и през лятото. Не бъдете на Кафево и не забравяйте любимия ни пасаж от Евангелието на Тома. Ако имаш 2 кюфтета, зависи едното за вкъщи.